Добре дошли в оранжерия Русела, където качеството и устойчивостта се срещат, за да ви доставят най-вкусните и пресни краставици през цялата година. Вярваме, че всеки заслужава достъп до здравословна и пълноценна храна, отгледана по етичен и щадящ околната среда начин. Ние използваме силата на природата. Оползотворявайки геотермална енергия, ние не само намаляваме въглеродния си отпечатък, но и създаваме идеалната среда за растежа на нашите зеленчуци. С помощта на най-съвременните технологии за климатизация и управление на водата, оптимизираме всеки етап от процеса на отглеждане на нашите зеленчуци. Но истинската ни сила е нашия всеотдаен екип. С дългогодишен опит и страст към земеделието, нашите експерти влагат любов и грижа към всяко растение. От грижливото засаждане на семената до внимателното събиране на озрелите зеленчуци. Ние се стремим да ви предложим само най-доброто. Независимо дали сте ресторант, който търси най-пресните суровини, или магазин, който желае да предлага висококачествени продукти на своите клиенти, оранжерия Русела са вашият надежден партньор. С ежедневни доставки и възможност за поръчки на големи количества, ние сме тук, за да отговорим на вашите конкретни нужди. В оранжерия Русела ние не отглеждаме само зеленчуци, ние отглеждаме бъдещето.